Днес е 9 август. Часът е 'То тук не се вижда. Часа е 21 и 30, нещо такова вечерта е. Долу е там оставих колата и сега имам 2 часа и половина преход до заслон Уриейо. Посред нощите един колега ме чака горе. Ставаме и за 3-ти път ще опитам да изкача връх Уриейо, или все още наречен Наранхо де Болнес. Върха се намира на 2519 метра височина. До там обаче се стига скално катерене. И стената, която ще изкачим догоре, до върха, е дълга, висока 205 метра. Това видео ще го гледате. Живот и здраве, след като приключат предположенията, и живот и здраве да се изкачиме до върха и да се върнем живи и здрави. Защо казвам за 3-ти път? Защото предните 2 пъти валеше дъжд и на дъжд няма как скално катерене да се прави. И така успех утре. Живот и здраве. До нови срещи. Чао! Вижте за каква красота говоря. Това е заслон. Продължаваме напред. Ей! Я. 7 км, 390 метра за 2 часа и 52 минути. Miguel. ¿Qué tal? Estoy reventado, hombre. Estás agotado, ¿no? A ver. Que ya está grabando audio. Aquí está Miguel, mi compañero. Mañana juntos vamos a
¿Qué pasa? Es para mis directos. С него утре ще катеря. Тук съм вече в моя апартамент. Ето ще ви го покажа. Сега часа е 12 часа и 1 минута. След 4 часа и половина ставаме и тръгваме. Защото е уикенд и ще е много натоварено и трябва да сме измежду първите, за да свършиме на време. Лека нощ и успех. Чао! 10 август, 4:34. Тръгваме. Вече е 5 часа. И отиваме към подножието на скалата. Два километра, 310 метра, час и 12. Там катерат вече началници. До тук 2 км, 510 метра, час и 26 на 2297 метра височина. Отдолу идват други. Там има други. От тук нагоре. Вече сме в подножието. Добро утро отново. Вече е 7 часа и 20 минути. Намираме се на втората дължина. Тук срещнахме други два екипа. Затова сутрин се става много рано. Точно заради това, заради трафика. Днеска е събота, 10 август, 24-та. И е нормално да се срещнем с други екипи, които искат да правят това, което и ние. Повтарям, намираме се на втората дължина. Ето къде сме. Ето ги другите два екипа. Момичето тръгва първа. Това е моят партньор Мигел. Къде? И ето къде. То не може да се различи, но идваме. Там отдолу е подножието на скалата. Вече две дължини. Тук сме вързани, подсигурени. До тук 2 часа 26 минути на 2350 метра височина. Продължаваме, остават още 3 дължини. До после. Успех! Опираме. Местиме крака. Ръка, крак. Ръка, крак. Cuerda amarilla. Depende de cómo se pone.
компенсираме с счупения крак, за което знам само аз и някои от вас. В момента е третата дължина, остават още две. Добро утро отново. Казвам добро утро, защото часът е 8:31. Вече сме на петата дължина накрая. От тук до върха остава много малко и продължаваме ходейки. Тук отдолу идват другите. Остава от тук така и догоре. Доволен съм много. Крака наболял, обаче куцам повечето на десния крак. И така, продължаваме. Следващите кадри ще бъдат от върха. Колегите идват отдолу. И отиваме ето там горе. Днес, 10 август, 9 часа сутринта, покорявам себе си, като изкачвам връх Ориелио, или все още познат като народ Водеборлес, след два неуспешни опита поради лоши климатични условия и по-специално валежи от дъжд. Но днес най-накрая uspiach. Qué bien se siente la cuerda así, ¿eh? Vale, vaya bien. Gracias. No sé lo que pasará luego para los rápeles, pero por lo menos el trozo malísimo este también nos la ha quitado. Porque si empieza a pegar ya duro... Това ни остава додолу. Последна дължина надолу и после се прибираме. Приятели, приключи тук изкачването на връх Ориелио. Слязахме до заслона. Ето го. Заслон Ориелио, така както се казва и върха. Ето го и върха. Там горе бяхме одеве.
Със сигурност има хора, които катерат. Огромно нещо. 205 метра. Аз тръгвам надолу, чакаме 2 часа и половина преход до там, където съм оставил колата, и оттам 5 часа и половина, живот и здраве, до Мадрид, така че ще се видим от Мадрид, живот и здраве. Моята палатка е там отзад, бялата. Тя остава тук за други гости. Айде, до после.